Да, ето. Това. Ти ли го? Да. А. Добър ден на приятелите на Bigfish BG. Намираме се на язовир Широка поляна, меката на подледния риболов. Денят е 7 декември, а ние сме първите луди, които се качиха на леда. Ледът е около 7-8 см, доста добър и стабилен, а тук виждате императора на язовира Иван Контрата, най-добрият подледен риболовец. Иване, ще кажеш ли няколко думи как върви излета? Излета, лед има достатъчно, което е за първа година толкова комфортно откриване, за всяка година. Леда винаги е бил с някакви условия. Тази година е достатъчно добър, още даже вълна този сняг е запечати язовира отгоре, да не се виждаме с лидите. И сега риболова притича идеално. Разкажи какви риби се хванал до тук вчера и днес? Вчера и днеска плуват бабушки, но костурите са малко повече от бабушките. Древни костури. Тук там излиза някой поедър, като за всяко откриване повече е важна тръпка. Обикновено се лови на хирономус, но поради липса на хирономус използваме пинки. И Иван тук тества една друга стръв, за която сега ще ни разкаже. Тя е внесена от Ивайло Христов от Майсторски риболов. Става въпрос за един изкуствен вердевас, но с малко по-особени спецификации. Кълвели на него? На изложението от тази година в Москва, което беше преди месец, новите продукти на братчета Руснаци представиха това. Това нещо ново, така се го тук, което е някакъв мотив, който е на биологична основа. Има нещо силиконово в него. Ето го. Значи в общи линии ето това е хирономуса, който добре се държи и рибите са активни към него. Бързичко го взимат. Много се доближава до истинския. По-добре кълве на него, отколкото на пинки. Да. Но тъй като кълве и на пинки, искаме повече да имаме интрига някаква, колкото той ти люди. И с това залагаме на пинки, като чакаме да нанесат носителите и пинския хиномомус. Това мърнишка лови. Това малко са ни подпоскали как са ми изправили мърмишки, как са ми изправили куката, тъй големи ли игра. Какви мърмишки използваш? Мърмишки на двамата производители на тулските мърмишки. Това е Виктор Киселов и другия, негов комшия и конкурент. Става въпрос за малки волфрамови прибавки. Волфрамови мърмишки, спрямо всички останали волфрамове, най-голямо спрямо на тази. Трябва резултат с риболова. Само че вито всички квалитетни мърмички, човека е казал, килограма и половина гаранция тази мърмишка може да е попана, след което трябва да се смени кемпликата или да се смени самата шлавка, която минава през волфрамовата мърмишка, след което дава още килограма и половина и я подаряваш на някой и начинаш да ловиш. Защото тази мърмишка вече не работи, тя се изтъпила и горе-долу това е. Просто трябва да се подбира и се подменят мърмишките. Нямаме ефективно. Излезе ли някоя по-голяма риба или? Имам 3-4 по-големи, едната бабушка и някакъв.
голямата мирига в интерес на истината е бабушка. А на самото дъно ли те взима или малко по-нагоре? Бабушката ми взима 20 см. Ако скулите взимат толкова, или на дъното, или на 40 см. Калването като че ли е малко по-деликатно, в смисъл няма рязко напъване на кивока надолу или... Само потреперват кивока и сега малко вятър е където на така малко вятър. Няма ли лов. А какъв кивок използваш за този тип калване на рибите? Кивока... Както и мърмишката, мърмишката в момента ме 0,18 от грама. 18 стотни от грама фактически тежи. 18 стотни от грама, директно както от самата лига, кивока нагоре. Най-вероятно е някоя черна оферта, че така кълве обратна със сока нагоре. Лига. Така се отбелязва, че черна оферта как да се лига. Това е интересно, че някои на 6-7 см. Половиста височина от дъното на 4 см, както видях тук кълна и пак ме изигра. Аз го имаш играта. Рибата е хитра, но Иван е по-хитър от нея. Според мен сега ще я хване. Тя трябва да изсваля шапката още един път, ако ме изигра. Това е някоя много хитра бабушка или... Да, може би някой от малките костурчета. Доста фитки се правят днес, но по принцип така е на широка поляна. Държа да отбележа, че ние сме на блатото, което е при първата контрастена. Ето сега. Ето това е рибата, която измъчи Иван, но в крайна сметка той се оказа по-хитър от нея. 5 минути ще кукам. И я улови. Ето, уважаеми зрители, невероятна красота. Тук е буквално една зимна приказка. Освен Ванката, тук сме с Мариан, който е дето се казва, дебютира в подледния риболов днес. С Евгений. И с Жоро от Батак. Това сме групата от 5 човека. Аз успях да уловя един малко по-едър костур, ето този, някъде около педя. Като освен на мурмишка, успях да хвана и няколко риби на зимна блесна.